И Господ посети Сара, както беше казал. И Господ стори на Сара, както бе обещал. Защото Сара зачена и роди син на Авраам в старините му, на определеното от Бога време. И Авраам наименува сина, когато Сара му роди Исаак. И на осмия ден Авраам обряза сина си Исаак, както Бог му беше заповядал. Авраам беше на 100 години, когато му се роди синът му Исаак. И Сара каза: Бог ми даде добра причина за смях. Сега всеки, който чуе, ще се смее заедно с мен. Кой би рекал на Авраам, че Сара ще кърми деца, защото му родих син в старините му? Исаак порасна и в деня, когато го отбиха, Авраам направи голямо угощение. Но Сара видя, че синът на египтянката Агар, Исмаил, му се присмива. Затова Сара каза на Авраам: Изпъди тази слугиня и сина й, защото синът на тази слугиня няма да наследи с моя син Исаак. Това се видя на Авраам твърде тежко за сина му Исмаил. Но Бог каза на Авраам: Не се огорчавай за момчето и за слугинята. Във всичко, което ти рече Сара, послушай думите й, защото по Исаак ще се именува твоето потомство. Но и от сина на слугинята аз ще направя да произлезе народ, понеже е твое дете. Тогава на сутринта Авраам стана рано. Взе хляб и мех с вода и ги даде на Агар, като ги сложи на рамото й, даде й още детето и я изпрати. А Агар тръгна и се скиташе в пустинята Вирсаве. Но водата в меха свърши и тя остави детето под един храст. А тя седна насреща на един хвърли на стрела и каза: Не искам да гледам как детето ми умира. И като седна насреща, заплака с висок глас. И Бог чу гласа на момчето. И ангелът Божий извика към Агар от небето и рече: Какво те смущава, Агар? Не бой се, защото Бог чу гласа на момчето. Стани, вдигни момчето и крепи го с ръката си, защото ще направя да произлезе от него велик народ. Тогава Бог отвори очите й и тя видя кладенец с вода. Тя отиде да напълни меха с вода и напои момчето. И Бог беше с момчето, което като порасна, стана стрелец с лък и се засели в пустинята Паран. А майка му му взе жена от египетската земя. По онова време Авимелех, придружаван от военачалника си Фихол, каза на Авраам: Бог е с тебе във всичко, което правиш. Сега закълни ми се тук, че няма да постъпиш непочтено нито с мен, нито с сина ми, нито с внука ми. Както аз постъпих добре с теб, така и ти ще постъпваш с мен и с земята, където си пришелец. Заклевам се! И Авраам се оплака на Авимелех за водния кладенец, който Авимелеховите слуги бяха отнели на сила. Но Авимелех каза: Не зная кой е сторил това, а ти не си ми казал нищо досега. Чувам за това едва днес. Тогава Авраам взе овце и говеда и ги даде на Авимелех и двамата сключиха договор. А Авраам отдели 7 женски агнета от стадото. И Авимелех го попита: За какво са тези женски агнета, които си отделил? Трябва да приемеш тези 7 женски агнета от мен за свидетелство, че аз съм изкопал този кладенец. Затова той наименува онова място Вирсаве, защото там се заклеха двамата. След сключването на съюза в Вирсаве, Авимелех и военачалникът му Фихол се върнаха в филистимската земя.
а Авраам посади тамарисково дърво в Вирсавее. И там призова името на Господа, вечния Бог. И Авраам живя дълго в филистимската земя като пришелец. И Господ посети Сара, както беше казал, и Господ стори на Сара, както бе обещал, защото Сара зачена и роди син на Авраам в старините му на определеното от Бога време. И Авраам наименува сина, който му се роди, когато Сара му роди, Исаак. Авраам беше на 100 години, когато му се роди синът му Исаак. Битие, глава 21, стихове от 1 до 3 и 5.